църквичката, хубавата, с камбаната. Ето ме мен. Линдмарк. Обич се, че звън така. Супер. Църквичката. Две големи църкви. Това трябва да училище, супер. Отивам да ги видя и двете. Едната е по-новичка. Това е училището отсреща. Това е старата църква. Ремонти по пътищата. Влизам да се я видя. Построена 1906 година. Само че е затворена. Супер. Супер, церковь.